I'm ready. Прави големи широки завойчета, окей? Давай сега. Good. Beautiful. Много добре. Вау! Ама ти си страхотен, бе! Бе, ти си невероятен, бе! Ма не, защото си много добър, затова не е стръмно. То е стръмно, ма ти си много добър. Завойчета прави! Не забравяй за завойчетата! Така, тук ситни малки завойчета. Good job! Супер! Точно така! Вау, ти беше направо невероятен! Още веднъж? Ама няма да ти дам $25 и за другото пускане. Това беше само за първия път да те накарам да се пуснеш. Това видео сега ще го пратя на кака ти Юлия. Кажи уху! Уху! Искаш още веднъж тука? Анди, погледни ме. Много добре, браво. Направи така.